Възможно ли е нашето ДНК да е ключът към обяснението на феномени като ясновидство, дежавю, интуиция, нашите сънища, регресия, енергийни лечения с прана? Възможно ли е да опознаем нашата аура и да се срещнем с духовните ни енергийни учители? Да препрограмираме нашето ДНК по такъв начин, че да творим собствената ни паралелна реалност осъзнато? Оказва се, че всичко това е доказано от доктор Пьотър Гаряев, Владимир Попотин и неговите колеги. Всичко това в новият епизод на Скритата реалност. Човешката ДНК е биологичен интернет, превъзхождащ в много аспекти изкуственият интелект, който навлиза все повече и повече в нашата реалност. Оказва се, че само 10% от нашето ДНК се използва за изграждането на протеини. И на тази част са обърнали внимание повечето от учените. Точно тази подгрупа на ДНК е от интерес за западните изследователи, но другите 90% се смятаха за отпадъчна ДНК. Руските изследователи обаче били убедени, че природата не е толкова глупава и си позволили да обединят усилията на лингвисти и генетици, които да изследват тези 90% от отпадъчна ДНК. Все пак говорим за 90%, а не за 5%. Техните резултати, открития и заключения са революционни и шокиращи за широката маса. Преди да ви ги кажа, бъдете сигурен, че сте натиснали абонирай се с камбанка, за да ви излизат нотификации за епизодите всяка седмица на Скритата реалност. Никога не сте чували историята и мъдрости от вековете. Благодаря ви за това. Ако искате да помогнете за развитието на канала, знаете, отдолу има един бутон Join. Присъедини се и така ставате членове и помагате за подобряването на качеството на самите видеа. Вече сме близо 320 000, за което мога само да бъда благодарен наистина. Според тях, нашата ДНК не е само отговорна за конструкцията на нашето тяло, но също така служи за складиране на данни и информация. Руските лингвисти открили, че генетичният код, особено в изглеждащите безполезни 90%, следва същите правила точно както при нашите човешки езици. За тази цел те сравнили правилата за синтаксис, или начинът по който думите се поставят заедно, за да образуват фрази и изречения, семантика и основните правила на граматиката. Те открили, че алкалите в нашата ДНК следват обичайната граматика и имат набор от правила, точно както нашите езици. Като се доказва, че човешкият език не се е появил случайно, а е отражение на нашето ДНК. Връщаме се в 1984 година, защото това е годината на сензационното откритие. То е направено от доктор Пьотър Гаряев, доктор на биологичните науки, академик на Руската академия по природни и медицински науки. Той открива, че вселенско енергийното поле или енергоинформационния потенциал, за който си говорим почти от началото на скритата реалност, действа и влияе върху нашето ДНК. И то по какъв начин? Самата идея на препрограмирането на ДНК се основава на разбирането, че Вселената ни не е изградена от твърда материя, а от енергийни вълни. Частици, които хем могат да са твърди в пространството, хем могат да се разпръскват като вълни, като могат да са наблюдавани на повече от едно място по едно и също време. ДНК е молекула, но тя е изградена от елементарни частици, които имат двойствена характеристика на вълна и частица, което означава, че могат да бъдат повлиявани както във форма на вълна, така и в материална форма. В един от своите опити, учените облъчват мек контейнер с лазер и откриват, че ДНК работи като гъба, която поема светлината. Молекулата на ДНК поглъща всички светлинни фотони и ги съхранява във вид на спирала. Създава се завихрене в силно умален вид, което привлича светлината и се оказва, че ДНК действа по подобен начин на черните дупки в пространството, само че разбира се в много по-малък мащаб. И какво от това? Много малко учени биха признали, че светлината би могла да проникне и в епифизната жлеза, обаче Гаряев доказва.
че молекулата на ДНК изсмуква фотони от някъде чрез някакъв непознат на нас процес. Ние не сме свикнали да мислим за светлината като за нещо, което може да бъде съхранявано. Напротив, учили сме, че тя обикновено хвърчи през пространството с огромна скорост. Ако изобщо успеем да я уловим на едно място, обикновено очакваме от нея да се изтощи и да изгуби своята енергия. Дори в случая с фотосинтезата, единственият начин, по който растението би могло да съхрани светлината, е като автоматично преобразува енергията си в зеленият хлорофил. А сега разбираме, че дори самата светлина може да се използва като хранителен запас на ДНК. Колкото и сложно да ви звучи, съм сигурен, че до края на епизода ще разберете за какво става въпрос. Почти е като катеричките, които си събират жълъди за зимата, като ги крият по хралупите си. А това откритие поражда цяла нова вълна от въпроси. Какво по-точно е онова, което съхранява светлината? Как точно я съхранява? И защо изобщо съхранява светлината? Най-интересното е това, което се случва след края на този експеримент. Учените прибират молекулата на ДНК в кварцово контейнерче и я махат от нейното място. От тук насетне нищо не би трябвало да се случи. Е да, ама не. На мястото, където до момента е стояла ДНК молекулата, светлината продължава да се завърта спираловидно, макар че на практика там вече физически ДНК няма. Тоест, какво се случва на практика? Кое е това невидимо нещо, което е достатъчно силно, за да съхрани тази информация и дори да поддържа формата на светлина без ДНК да е вече там? Единственото научно обяснение е, че съществува енергийно поле, което е в синхрон с ДНК молекулата. Нещо като енергиен двойник, по думите на Гаряев, фантом на молекулата. Този фантом има същата форма като оригинала, но ако ДНК е преместена, дубликатът остава там, където преди малко е била молекулата. Дори продължава да върши работата си, като съхранява и завихря светлината. Нещо като сянка, която остава на мястото си и продължава да стои там и да върши своята дейност. Това е удивително. Последствията от този експеримент са меко казано стряскащи. Всички знаем за човешкото тяло и това, че имаме трилиони клетки и молекули, които са подредени изключително прецизно. Имаме кръвна, костна ДНК, мускулна, кожна, нервна и така нататък. Само че от това, което прави Гаряев, следва, че и нашето тяло също има такъв енергиен двойник. Стига се до извода, че най-вероятно най-важната функция на нашето ДНК е да съхранява и запазва светлината и информацията, както във физическото ни тяло, така и в енергийният ни дубликат. Още едно много интересно наблюдение идва, когато заливат молекулата на ДНК с течен азот, т.е. се опитват да я замразят, да видят какво ще се случи. Става силно охлаждане, но какво се случва? В първия момент спиралата от светлина изчезва, но се появява отново след 5 до 8 минути. Така околната светлина се самоорганизира в уникален спираловиден модел на ДНК, който остава видим в продължение на поне 40 дни. Тоест, дори да искаме да унищожим фантомът, след малко той отново се появява и възстановява тази негова цялост. И тук е момента да попитам, започнаха ли да ви се навързват нещата. В цялото информационно поле има ли как дадена информация да се унищожи? Дадена енергия да изчезне? Ей така, нещо да изчезне просто от нищото. И питам тогава, ако ние си пожелаем, от гледна точка на това, което преди малко разяснихме, можем ли да си спомним нашите предишни животи? Нашите прераждания? Какви сме били преди това си ограничение? А ако всичко е тук и сега, и миналото и бъдещето са илюзия на разтегленото време и пространство, можем ли да видим какво ще се случи с нас спрямо това, което сме избрали сега, ако цялата информация е вече налична? Помислете добре и добре дошли на тези, които гледат за първи път. Живите хромозоми функционират точно като холографски компютри с помощта на ендогенна ДНК лазерна радиация. Това означава, че при вълновата генетика могат да се модулират определени частотни модели върху лазерен лъч и по този начин да се повлияе върху частотата на ДНК, а оттук и на самата генетична информация.
тъй като на базисно ниво основната структура на ДНК, алкалните двойки и основната структура на езика са едни и същи, не е необходимо декодиране на ДНК. Оказва се, че думите може да бъдат по-лоши от бомби. Те се взривяват в генетичният апарат на организма, нарушавайки наследствените програми, което води до мутации, предизвикващи дегенерация. Мощността на думите е толкова голяма, че е възможно дори да разкъса цели хромозоми. Понякога думата може да работи като убиец и да причини рак, а друг път да лекува. Виждате ли нещата колко са сериозни всъщност? А ние хората често ги подценяваме и си мислим, че знаем всичко. Всички знаем, че гласът ни вибрира и звучи на дадена частота. И то на всеки от нас е индивидуална и уникална. Дори да има случаи на много сходни гласове, те не са едни и същи. Гаряев доказва, че живата ДНК субстанция винаги ще реагира на езиково моделираните лазерни лъчи и дори на радиовълни, ако се използват правилните частоти. Това окончателно и научно обяснява защо всички древни и съвременни практики с мантри, утвърждения имат толкова силен ефект върху нашата съдба. И понеже все още не вярвате, че всичко е енергия и информация, учените доказват, че чрез този метод увредените хромозоми от екс-лъчи могат да бъдат излекувани. Прихващат енергиен модел на определена ДНК и го пращат към друг, като по този начин репрограмират клетките. Така, например, те успешно трансформират жабешки ембрион в ембрион на саламандър, просто като изпращат частотите на ДНК. При друг експеримент поставят попови лъжички в изолирана среда от тази на земното поле. Поставят частоти различни от тази на земното поле и резултатите са повече от показателни. Средата оказва влияние върху това как ще се роди или по-точно прояви дадена холограма. Поповите лъжички се развиват като жабки мутанти. При една зададена частота, например, те се раждат с 5 предни крайника. След като променят частотата, следващите се развиват като жаби с 4 задни крайника и 2 предни. А при трети модел, те се проявяват само с 2 задни без предни крайници. И всичко това единствено и само заради промяната на частотата на средата. Това потвърждава твърдението, че формата се определя в зависимост от взаимодействието с други полета и частоти. Знаете ли, че ако в този конкретен момент си стоите на стола и след малко се преместите на друго място, то енергийният ви дупликат ще продължи да завиха светлината в малките спирали точно на това място, на което сте били, с всяка отделна молекула на ДНК от трилионите такива в продължение на най-малко 40 дни след като сте станали от това място. Разбира се, понеже размерите са микроскопични, това няма как да се наблюдава с просто око. Оказва се, че нашият енергиен двойник е като перфектна холограма на физическото ни тяло и то точно до последната ни клетка. Гаряев успява да го измери и това е изумително. Сега, ограничението на проявлението задържа светлината във формата на ДНК спираловидно и вретеновидно. При преминаването през дифракционната решетка, за която си говорихме в 8-те принципа на Хермес, енергията на този потенциал се обръща с хастара наопаки и заедно с светлинното ДНК реализира образ на материалната ДНК. Така решетката от една страна е кодирана форма, която съхранява информация, светлината като физическо тяло, а от друга страна съдържа целият потенциал на източника като невидим ДНК двойник. Когато Гаряев успява да измери менталната ДНК, резултатът е холограма на това, което е закодирано вече при това копирано до последната клетка. Тази ментална структура всъщност е това, което реализира материята, наречена наше тяло. В нея, разбира се, се съдържат всички частоти на средата, звуци, думи, музика, емоции, мисли, движения и така нататък. Дори картинките, които видяхте преди малко и в това лице и мен, са в същото това торнадо на ДНК. Ето ви го божественото ДНК или божественият код. Добре, това звучи сложно. Как можем да го пробваме на практика, да видим, че работи, че не е толкова странно, не е толкова страшно и всичко това е реалност. Тези от вас, които искат, затворете очи. Отпуснете се, отпуснете си главата, отпуснете си раменете. Съвсем елементарно упражнение за виждане и усещане на
енергийният ви двойник, ако искате. Отпуснете се, забравете мислите, седнете на някое удобно място, ако сте на стол или пред бюро, няма никакво значение. Затворете очи, пожелайте си пред вас, просто с енергиен контур да видите себе си, просто очертани с една жълто-златна светлина. Веднага ще го видите. Не го мислете, веднага ще го видите. В този момент си пожелайте да се видите как стоите на стола от гледна точка на тази енергия. Може да е малко стряскащо, но е окей. За миг веднага ще се видите, все едно се гледате в огледало. Ако се упражнявате по-често, ще има и по-добри резултати, ще може да се видите отгоре, отстрани и така нататък. Ще направим отделни предавания за тези неща. Те са пряко свързани и с осъзнатото сънуване и астралната проекция. Пробвайте го, ако искате пак след края на видеото. Пуснете си хубава музика и така опитайте за по-дълго време да го направите. Много е готино. Няма нищо страшно, страха е незнание. Просто опознайте незнанието. Спирам епизода до тук, защото информацията става много задълбочена, а втората част също не е лека. Затова следващия понеделник ще разгледаме втора част, още доказателства, още експерименти и това как наистина нашето ДНК е едно от, ако не е най-важното нещо около нас. Поклони благодаря, пазете си умовете и ще се видим в следващото видео.